Здравейте, здравейте, мили приятели! Супер съм развълнуван, защото Next TV, както винаги, е на мястото на събитието, директно включване от Solun eGaming 2015 за пета поредна година. Геймерите в Гърция организират голямо, голямо събитие. Над 80, повтарям, над 80 хиляди души се изсипват тук в това хале през последните 10 дни. Ние се намираме в навечерието на големите финали, които ще се проведат утре и в други ден. League of Legends, Dota, Heroes of the Storm, абсолютно всичките топ e-sport заглавия са тук с най-популярните отбори. Twisted Fusion и Razer's Edge в момента играят полуфиналите на Heroes of the Storm. Какво се случва тук? Ами празник на гейминга. Най-големите фирми, разбира се, имат щандове, текат семинари, текат бизнес срещи въобще. Цяла Гърция се е изсипала тук. Пълно е с млади хора. Предвид голямата криза в страната, входа е 2-3 евро, представете ли си. Пълно е с народ, дори след секунди ще грабна тази статична камера, за да ви покажа какво има наоколо. Пълни сме с новини, пълни сме с изненади, пълни сме с подкрепа на много гръцки приятели, медии, спонсори, които ще подкрепят българския гейминг от тук нататък. Така че ще нося много, много, много добри новини. Искам само да ви покажа какво се случва тук. Хващам камерата в момента, за да ви покажа централната част на залата. Тук щандове имат Konami, Alienware, IGN, Xbox и така нататък. Представят се, разбира се, и най-новите игри за първи път. Тук се докоснах до FIFA и до Pro Evolution Soccer. Игри, които знаете, излизат след около седмица. Тук са, разбира се, Razer с много впечатляващ щанд. Тук е щанда и на Forza 6, която също излиза след броени дни. Просто невероятно. Погледнете отстрани и гейминг зоната, в която в момента също се играят четвърт финали. И голямата сцена, разбира се, където текат състезанията в момента по Heroes of the Storm. Просто невероятно. Връщам се с изключително много репортажи, изключително много впечатления. Между другото, ето тук се намираме точно на мейн деска, на основната сцена, откъдето технически се излъчва цялото това събитие. Няма да говоря повече, да не отнемам времето от програмата на Next TV. Искам да поздравя всички мои колеги и приятели, и всички зрители на Next TV. И да ви благодаря за това, че нещата започват да се случват. За това, че продължавате да вярвате, за това, че продължавате да бъдете зад Next TV. Вярвам, че Next TV в партньорство с всички други, на които на сърце им е гейминга в България, ще успеем да раздвижим колелото. Очакват ни много ивенти, очакват ни много изненади в България с подкрепа на цяла Европа. Това беше кратко включване от eGaming 2015 на живо от Solun в ефира на Box TV. Next TV, изключително щастлив и развълнуван съм направо като първия ми репортаж, който направих на 16 години. Стига толкова. Поздрави на всички в Twitch-а. Норче, ви и всички останали. Обичам ви и до много-много скоро. Успех с предаването. Ще ми липсвате тази нощ.